Европейската банка за възстановяване и развитие понижи прогнозата си за растежа на българската икономика през следващите две години. Според институцията, икономиката на страната ни ще нарасне с 2,2 на 100 през 2024 година и с 2,9 на 100 през 2025. Спрямо прогнозата от май, перспективите са понижени с 0,4% пункта за 2024 и с 0,1% пункта за 2025 година. Въпреки че оценката за представянето на българската икономика е понижена спрямо май, все пак банката прогнозира ускоряване на темпа в сравнение с миналата година, когато икономическият ръст е оценен на 1,8 на 100. За Югоизточна Европа Европейската банка за възстановяване и развитие също понижава прогнозите си, като очаква растежа да се забави до 2 на 100 през 2023 година и до 1,9 на 100 през текущата година, като корекцията е с 0,9% пункта. До година ще има ускоряване до 2,6 на 100. Според доклада, нисходящата тенденция за 2024 година се дължи на слабото промишлено производство и по-слабото търсене за аутсорсинг услуги. Според банката, военните конфликти и екстремното време продължават негативното си влияние върху икономическия растеж в страните. Ревизирани са надолу оценките за растежа на всички обхванати институцията държави, общо до 2,8% за тези и до 3,5% за следващата година. Понижението е съответно с 0,2 и 0,1% пункта спрямо предишната прогноза през. Белгия призова Европейският съюз да забрани руския втечнен природен газ, предупреждавайки, че компаниите не могат да развалят дългосрочни договори, освен ако блокът като цяло не наложи санкции, съобщи в четвъртък Financial Times, цитирайки министъра на енергетиката на Белгия, съобщава Националното радио. Европейският съюз трябва да отиде по-далеч, за да спре руския втечнен природен газ да достигне до блока, тъй като нарастват опасенията относно увеличаването на вноса на руски втечнен природен газ, заяви пред финансово издание министърът на енергетиката на Белгия Тине ван дер Стратен. Белгия, заедно с Нидерландия, Испания и Франция, един от най-големите вносители на руски втечнен природен газ през последните месеци, особено след началото на руската инвазия в Украина и прекъсването на доставките за много клиенти на Европейския съюз на руски газ по тръбопроводи. Сега Белгия вижда неотдавнащите опити на Европейския съюз да намали приходите на Москва от руски природен газ като недостатъчни, за да позволят на европейските компании да излязат от дългосрочните договори за втечнен природен газ Русия, повечето от които са подписани преди 2022 година. Имаме руски газ, идващ в Белгия. Погледнах под всеки камък и газовото законодателство няма да помогне. Нуждаем се от европейски подход, каза ван дер Стратен пред Financial Times. Последният пакет от санкции на Европейския съюз срещу Русия заради нейното нахлуване в Украина включва забраната на услугите за претоварване на руски LNG на територията на Европейския съюз за целите на трансбордиране към трети страни след преходен период от 9 месеца. Това хваща както трансферите от кораб на кораб, така и трансферите от кораб до брега, както и операциите по презареждане и не засяга вноса, а само реекспорта към трети страни през Европейския съюз. За да се опита допълнително да ограничи приходите от руски LNG, Европейският съюз също така се съгласи да забрани нови инвестиции, както и предоставянето на стоки, технологии и услуги за завършване на проекти за LNG в процес на изграждане. Освен това, санкционният пакет вече забранява вноса на руски втечен природен газ, специфични терминали за внос, които не са свързани с газопроводната мрежа на Европейския съюз. И все пак тези мерки не ограничиха вноса на руски LNG в Европейския съюз. Софи Херманс, министърът на климатичната политика и екологичният растеж на Нидерландия, също призова по-рано тази седмица за допълнителни санкции чрез общ европейски подход. Европейската централна банка повтори в най-новия си икономически бюлетин, публикуван в четвъртък, че управителният съвет не се ангажира предварително с конкретен лихвен курс за близкото бъдеще, тъй като ще продължи да анализира входящите данни, особено за инфлацията, преди да вземе следващото си решение за паричната и лихвената политика. Банковата институция прогнозира, че общата инфлация в еврозоната ще достигне 2,5% през 2024 година, след което ще отслабне до 2,2% през 2025 и до 1,9% през 2026 година. В същото време ЕЦБ очаква скромна икономическа експанзия от 0,8% през 2024, след което БВП на еврозоната да нарасне с 1,3% през 2025 и с 1,5% през 2026 година. Вътрешната инфлация остава висока, тъй като заплатите продължават да нарастват с по-бърз темп. Въпреки това натискът от страна на разходите за труд отслабва и печалбите частично смекчават влиянието на увеличените заплати върху инфлацията. Условията за финансиране са все така рестриктивни, а икономическата активност остава ограничена вследствие на слабото частно потребление и инвестиране, посочва още ЕЦБ. Банката признава за продължаващо наличие на инфлационни рискове, като военната операция на Русия в Украина, кризата в Близкия изток и изменението на климата.